2021 година вече настъпи на много места по света. Първа винаги е малката островна държава Кирибати. Единствената в света, която се намира едновременно в източното, западното, северното и южното полукълбо. Защо земният ден на нова година е 26 часа? Започваме! Броят на вакцинираните вече влиза в официалната статистика. Новата доставка от 20 000 дози се очаква в понеделник, 4 януари. Обири по празниците, въоръжени обраха най-големия хранителен магазин в Сандански. Санитарка открадна парите на пациент. В резултат на разпитите на съответния служител стигна до самопризнание и връщане на откраднатата сума. Какво се е случило? Великобритания окончателно се раздели с Евросъюза. Това стана възможно 4 години и половина след референдума за напускане. Последен лист от календара за 2020-та. Добър вечер, аз съм Аделина Радева. Остават ни по-малко от 4 часа до новата година. Здравейте, аз съм Спас Кьосеф. Днешният ден продължава 26, а не 24 часа, докато настъпи новата година навсякъде по света. Това е така, защото всеки очаква полунощ, а различните държави използват 38 часови зони. Първи посрещнаха 2021 тихоокеанските острови Самоа и Кирибати. Там отпразнуваха събитието цели 12 часа преди България. Последен ще е друг остров в Тихия океан. Необитаемият Бейкър Айланд. Когато там започне първия ден от януари, в други части на света вече ще са сменили датата на календара на 2 януари. Пандемията беляза посрещането на новата година по света, но не отне от блясъка, въпреки отменените тържества. Остров Самоа първи навлезе в 2021 с зрелищни фойерверки. После бяха Нова Зеландия и Австралия, където също беше красиво, но пусто. В Сидни, където обикновено се струпват хиляди желаещи да изберат най-добрата гледка към спектакъла, новогодишната заря беше почти без публика заради ограниченията. Тази година няма да видим такава гледка в Берлин. Заради пандемията беше отменена зарята, а продажбата на фойерверки забранена. Хиляди полицаи ще следят за спазването на мерките. Ангела Меркел отправи емоционално обращение. Последното като канцлер. Меркел съобщи, че няма да участва в предстоящите парламентарни избори и че отиващата си 2020 е най-трудната в цялото й управление. Няма да е преувеличено, ако кажа, никога през последните 15 години не сме смятали старата година за толкова тежка. И въпреки всичките притеснения и скептицизъм, никога не сме гледали към новата с толкова надежда. Когато часовникът удари 12, Франция ще е в режим на полицейски час. За спазването му са мобилизирани 100 000 полицаи. Но французите не изневериха на вкуса си към живота и ще компенсират изолацията с гурме. В Италия също заложиха на добрата храна. За празника италианците са купували най-много риба и висококачествени вина и шампанско. Тази нощ в страната също ще има полицейски час, а проучване сочи, че почти половината граждани са готови да сигнализират за нарушения и големи събирания. На много места в Съединените щати са отменени тържествата и фойерверките. В Нью-Йорк спускането на кристалната топка на Таймс Скуер ще бъде наблюдавано онлайн. Обнадеждаващи новини от последното заседание на тази година на щаба за борба с коронавируса. Излекуваните са повече в сравнение с новозаразените. По-малко са и приетите в болници. Здравният министър определи тенденцията като трайна. Може ли да се говори за разхлабване на мерките и кога обаче? Милена Кирова, добър вечер. За промяна на мерките ще може да се говори едва след като мине първата работна седмица на новата година. Тогава и резултатите за разпространението на коронавируса ще бъдат малко по-реални. В момента заболеваемостта е 260 души на 100 000 население, като целта е тя да спадне до 200 души на 100 000 население. В първите дни на новата година ще бъдат доставени и нови ваксини, като се очаква на 4-5 януари да пристигне пратка от 25 000 дози до средата на януари.
януари нови 35 000 дози и в края на януари, началото на февруари, още 35 000 дози ваксини, като те ще бъдат предназначени отново за медиците, които се борят с коронавируса. Така се очаква през първия месец на годината да бъдат обхванати всички, които са пожелали да бъдат ваксинирани от медицинските лица и да се премине към втората фаза, а именно ваксинацията на работещите и настанените в социални институции. Вижте още. 2020 си отива с надежда за лекарите и обществото. Наблюдаваме трайна тенденция за увеличен брой на излекуваните от COVID-19 спрямо новозаразените. Мерките биха се променили, но не веднага. Първо трябва да мине една работна седмица. По време на празници статистиката не е реалистична, тя е с доста по-малко от реалния брой случаи. Хората търсят медицинска помощ само в крайен случай. Премиерът Бойко Борисов заключи, мерките дават резултати и отново сравни. В големите държави в Европейския съюз по 40, 50 хиляди, 30 хиляди на ден се повишава броя на заразените. В България с всичките наши мерки успяхме да докараме до 24-то място, така че на всички, които спореха с нас за мерките, дали са правилни или не, това е един прекрасен отговор. Силно намаля и натиска върху болниците у нас. В момента във Военно-медицинска академия е не само във Военно-медицинска академия, има спад на приема с около 40-50%. Ваксинацията на медици върви по план. Само във ВМА са поставени 100 дози за 2 дни. Наложи се да върнем много колеги, особено след първия ден, което за нас е много радостно, че има заразителен характер още от първия ден. Следващата пратка ваксини от 25 000 дози се очаква между 4 и 8 януари. Те са отново за медиците. В средата на месец януари предстои следваща доставка от около 35 000 дози и в същия обем в края на месец януари или началото на месец февруари. С този темп ние през месец януари ще успеем да завършим този контингент. Ние ще дадем всички аргументи, за да убедим българските граждани в ползата от вакцинацията. В момента се мъчиме с ваксините, да се измъкнем от пандемията. Премиерът изтъкна, че за здравеопазване продължават да се дават много средства. Не само за хората, които са на първа линия по 1000 лева, но и за ремдесивири. Вчера 305 милиона общо до този момент държавата отделила за ваксини. Решението малките деца да се върнат в клас от понеделник остава, защото заразяват по-малко. Данните ни вътре в системата на образованието показват много по-нисък процент заболели учители в детските градини, отколкото в училище. Ограмотяването е невъзможно да се случи ефективно в електронна среда в ниска възраст. По-големите ученици може и да се върнат в клас след 31 януари. Здравният министър призова и да не се събират повече от 15 души до вечера на семейни тържества при посрещането на новата година. Обърна се и към всички медици, които ще дочакат 2021 в болниците със своите пациенти, като им каза, че те не са забравени и че надеждата идва с ваксината. Благодаря ти, Милена Кирова, с равносметка за ефекта от мерките. Да видим и данните за разпространението на заразата в последния ден на годината. Виждаме, че тестовете са повече. Това прави и броят на заразените по-голям. 1729 при направени 8475 теста. Положителните проби са малко над 20% от изследваните. Оздравелите са близо 3000 души. От началото на имунизацията срещу COVID-19 от нас са поставени над 4600 ваксини. 714 от тях през последното денонощие. Към друга тема, която следим. В Хърватия продължава да пристига хуманитарна помощ. Вече са осигурени и първите 20 фургона, където ще бъдат настанени останалите без подслон. И тази нощ много хора прекараха на открито или в автомобилите си. Районът на Петрине и Сисак продължава да се люлее. Десетки вторични трусове последваха мощното земетресение във вторник с магнитуд 6,4 по Рихтер, което отне живота на 7 души и нанесе сериозни щети. Все още 850 домакинства са без електричество.
Хърватия задейства програмата за спешна помощ към механизма за гражданска защита на Европейския съюз. 2 януари там е обявен за ден на траур. България помага на пострадалите от земетресението в Хърватия по суша и въздух. Тази сутрин към страната отпътува тир с минерална вода, а утре военни самолети ще летят до Загреб, за да доставят още помощи. В последния ден на 2020-та на авиобаза Враждебна се готвят за първата си специална мисия през новата година. Ще превозиме материални средства за Хърватия, която знаете, че пострада от тежко земетресение. Походни легла и радиатори бяха транспортирани с камиони до авиобаза Враждебна. В момента те се товарят на военно-транспортните самолети «Спартан», които утре ще летят до Загреб. За Хърватия заминават 500 походни легла и 100 радиатора, осигурени от пожарната и българския Червен кръст. Общо 3 екипажа са в готовност да ги доставят в Загреб. Международното летище в Загреб приема полети, така че няма проблеми за изпълнение на задачата. Разчитаме полета да трае около 2 часа, като ще излетиме на север през Румъния и Унгария. Не е изключено помощта да бъде доставена в Загреб с няколко полета. Премиерът Борисов е разговарял с хърватския си колега Пленкович. Това, което сме се разбрали, 100 000 евро да подпомогнем едно от училищата, които учат и българчета в него, и би трябвало и минерална вода, колкото имат нужда, да им помогнем. Тир с минерална вода вече пътува към Хърватия. В началото на следващата година ще бъдат изпратени още 3 тира, каза министърът на икономиката. Тази година убеди всички, че здравето е по-важно от парите. Това обаче не важи, когато парите са приготвени за здраве. Така е. А на фона на добрите истории за героизъм и съпричастност с медицинските отделения, днес се появи една друга срамна история. Санитарка в болница посегна на парите на възрастен пациент. Човекът приготвил 1000 лева за лечение в отделение по сърдечно-съдова хирургия. Кражбата обаче е разкрита. Със съдействието на екипа на отделението и ръководството на болницата, извършителката е задържана. А сумата върната. Дни преди Коледа възрастен мъж влязъл в болница в Пловдив, като носил в себе си пари, необходими за лечението му. Предстояло да му бъде направена съдова интервенция. Приготвила сумата от 1000 лева. Парите и личните му вещи, съгласно вътрешния правилник и ред на отделението, са били внимателно описани в дневник. Малко след първата медицинска намеса, състоянието на 84-годишния пациент се влошило и се наложило отново да влезе в операционна. След втората интервенция, лекар открил, че парите на мъжа липсват. Отделението е направило свое разследване, свалени са записи от камерите в отделението, при което съответно се установило какво точно се е случило. За разкриване на кражбата, ръководството на болницата потърсило съдействие от полицията. Полицията задържа 57-годишна жителка на град Стамболийски, която е работила като санитар в едно от отделенията в Пловдивска болница. Разпитан бил целият дежурен екип на отделението. В резултат на разпитите на съответния служител стигна до самопризнание, връщане на откраднатата сума. Санитарката е отстранена от работа. Оказало се, че има регистрации за други кражби. И още една кражба по празниците, която седим от вчера вечерта. Продължава издирването на крадците, които късно с нощи обраха голям хипермаркет в Сандански. Все още не е ясно какво е откраднатата сума, но поне потвърдена информация са отмъкнати около 30 000 лева. Полицията и прокуратурата разследват обира, какво се знае до момента, от Владислава Миланова. Обирът е извършен малко преди 21 часа вчера вечерта, като магазинът още е работил. Крадците влезли в странично помещение, където по това време е имало само един служител. Върху него не е употребена физическа сила, а всички служители по това време в магазина са разпитани. Вижте подробностите в репортажа. Обирът беше най-коментираната тема днес в Сандански. Хората казват, че това е най-оборотният магазин в града и именно предположението, че в касата е имало много пари, е подтикнало крадците да проникнат в него. И странно е и то за такава голяма сума, дето прочетох, че става въпрос. Трима човека, те има толкова персонал и как никой не е реагирал. Всичко е странно в тази наша държава, но всичко е възможно. Изненадана съм, но не и чак толкова, защото народът действително е беден. Тримата обирджи преминали през няколко прегради, за да достигнат до помещението, където се съхранявали оборотите на магазина. Умили са няколко врати в търговски обект и са проникнали в въпросния сейф. Нямаме към момента данни, не сме събрали такива,
извършителите да са използвали огнестрелно или хладно оръжие. Сигналът за обир е подаден от управителя на търговския обект. Веднага след подаването на сигнала е мобилизиран целият ресурс на областната дирекция, като ни е оказано съдействие незабавно и от Главна дирекция национална полиция. Започнахме мащабни оперативни издирвателни мероприятия. Иззети са записите от охранителните камери в района, но от полицията за сега не дават информация дали те са заснели кръпците. Пламен Бобоков е привлечен като обвиняем за притежание на археологически обекти. От експертизите се установява, че намерените иззети обекти представляват движими културни ценности според Закона за културното наследство. При доказване на вина, наказанието може да бъде до 6 години затвор и глоба от 3 до 15 000 лева. А тази нощ настъпва и едно друго ново начало. Това за Великобритания, вече официално извън Евросъюза. В 1 часа след полунощ изтичат преходния период след Брекзит и страната официално напуска единния пазар. Разводът между Лондон и Брюксел стана причина един човек неочаквано да поиска френско гражданство. При това той не е случайен човек и жестът му е многозначителен. Вижте кой е той. 4 години и половина след референдума за напускане на Европейския съюз, един тромав и болезнен развод е към края си. Час след полунощ, подписаното едва вчера търговско споразумение между Лондон и Брюксел ще влезе в сила. А островът ще стане трета страна за Европейския съюз. Това не е краят, това е ново начало. Уверен съм, че ще имаме прекрасни отношения с нашите приятели и партньори от Европейския съюз. Несъгласен с Борис Джонсън се оказа не друг, а собствения му баща Стенли. 80-годишният бивш евродепутат беше яростен привърженик на оставането в съюза, макар и синът му да беше лице на кампанията за напускане. В интервю за френско радио Стенли Джонсън съобщи, че е подал документи за френско гражданство и няма да допусне някой да му попречи да бъде европеец. Напрежение и несигурност вече се усещат и от двете страни на Ла-Манша, а очакванията са в първите часове и дни на 2021 да се стигне до километрични опашки и хаос по граничните пунктове. А вместо с празнична заря, в Лондон ще посрещнат новата година само с камбанен звън от Биг Бен, който ще оповести края на преходния период и новото начало за британците. Не само в очакване на новата година хората са нетърпеливи за настъпването на полунощ на 31 декември. За някои хора тази краят на тази година съвпада с краят на тяхната карантина. Един от тях е нашия колега Филип Вълчев. Той беше диагностициран с COVID-19, но още в полунощ ще може да се включи в празненствата за 2021. Предложих да сменя господина с новогодишната реч в 12 часа, след което смятам да изляза и да експлодирам като фойерверка. А навън три малки компании очакват Филип да постави края на карантината и началото на новата година. Слава Богу, след няколко часа цялото това нещо приключва и излизам с пълна скорост навън. За късмет на Филип, голямото му изпитание не е бил самият COVID, а изолацията. Опитах се да изям всички възможни дюнери, пици от поръчките навън. Четеш книги, четеш вестници. Главата ти гръмва от едно и също движение с палеца по екрана на телефона. И още, развивал уменията си в кухнята, търсил и нови таланти. Невидимият враг успял да раздели временно Филип от приятелите и колегите му, но не и с чувството му за хумор. Здраве! И второто нещо, което си пожелаваме, е Ливърпул да не стане шампион на Англия отново, защото този път няма да ви издържа. Все пак той приема падането на карантината му точно в този ден и час, като знак, че трябва да направи новогодишно обращение. Скъпи са народници, изпратихме една нелека година. Пъстра и шарена, с плюсове и минуси. Нека 21-а бъде с повече плюсове, отколкото минуси. И едно предупреждение. Новогодишните фойерверки, които са голяма страст на мнозина, са опасни не само за хората, но и за домашните любимци и за дивите животни. Заради канонадата от пиратки, най-много домашни кучета се губят в дните около празниците и стопаните им след това ги издирват. Някои от животните могат да получат и трайни увреждания. Домашните любимци изпадат в истинска паника. Какви са съветите на ветеринарите, които Иво Никодимов събра? Може да видите на сайта ни news.bnt.bg. Изпращаме 2020, всеки с уроците, които е пожелал да научи от нея и с различни емоции.
Тя беше предизвикателство и за работата на журналистите, които винаги са на първата информационна линия. Затова си пожелаваме повече добри новини, здраве и истории за смисъла. А днес събрахме послания от екипа на Посвети у нас. По новия начин на близост. През телефона. Определят я като странна, необичайна, объркана година. 2020 е година, която ни извади от зоната на комфорт. Много ни промени, така както нищо друго до сега. От нея ни много неща. Свободата, живота, който обичаме. Но в нея ние открихме обич, съпричастност и колко важни могат да бъдат за нас нещата и хората, които сме възприемали за даденост до този момент. Тази година беше изпитание. Нека 2021 бъде предизвикателство. Желавам си през тази година да си върнем живота. И да може да заживеем отново заедно един до друг. Нека новата година ви донесе всичко хубаво, което тази не успя. И нека да бъде началото на един по-красив живот, пълен с повече усмивки и любов. Желаем ви 2021 да бъде успешна, да бъде здрава и наистина да дойде момента, в който ние тук с колегите от Посвети у нас ви информираме, че е дошъл края на пандемията. Нека следващата година бъде като любимата ни песен и да ни зареди с надежда, че най-добрите дни те първа предстоят. Дано новата година да донесе на всеки това, което заслужава. Аз това си пожелавам на всяка нова година. А дано всеки да получавайки това, което заслужава, да го приеме, да има и силите да го приеме с благодарност. Дано. Какво ни очаква през първия ден на новата година, като време и температури? Въпросът е към Павлета Терзийска. Добър вечер. Добър вечер. В първия ден от новата година ще бъде слънчево и топло за сезона. В близките часове небето ще се изясни, само на изток ще има повече облаци и там е възможно да превали. Около полунощ по Черноморието ще е 10-12 градуса, на запад температурите ще са по-ниски, около 2-3 градуса. В сутрешните часове утре ще бъде малко по-хладно, но без отрицателни стойности от 0 до 8 градуса. Още подробности след малко в прогнозата. Благодаря и към спорта с Нора Шопова. Какъв спорт на нова година? Предвид факта, че сме в разгара на сезона да заложим на зимните спортове, днес Владимир Зографски преодоля квалификациите преди второто състезание от веригата по ски скокове 4 шанси в Гармиш-Партенкирхен. Подробностите по темата очаквайте след минути в спорта. Благодаря ви. Очакваме с нетърпение и вашето включване само след секунди. Завършваме с едно подсещане. Градският транспорт и метрото в София тази вечер няма да работят през нощта, както бяхме свикнали да бъде на 31 декември срещу 1 януари. Така че планирайте прибирането си от дома без тази опция. Или просто си останете вкъщи. С празничната програма на Българската национална телевизия новогодишна штръклица, която започва след минути. Довиждане! Бъдете здрави!